Здравейте, уважаеми зрители! Потвърждават се очакванията за относително захлаждане в края на седмицата, което ще дойде с валежи, гръмотевични бури и локални градушки. Преди това обаче ще остане много горещо. Предупреждение от втора степен, код оранжево за опасно високи температури, обявено днес в цялата страна, а в 4 области предупреждението от най-високата трета степен, код червено. Стойности над 41 градуса се очаква днес. Очакванията са за максимални температури във вторник в повечето райони от 37 до 42 градуса, в София около 37. Ще бъде слънчево, с слаб в източните райони и по Черноморието умерен североизточен вятър. И на морския бряг ще бъде безоблачно, с максимални температури от 30 до 35 градуса. Температурата на морската вода е около 27 градуса, а вълнението на морето ще е слабо. Необичайно топло и в планините. Максималните температури по най-високите върхове ще са между 17 и 22 градуса. Ще бъде слънчево, но ветровито, с умерен временно силен вятър с посока от изток-североизток. Слънчево и горещо ще бъде и почти навсякъде на Балканите, с максимални температури в столиците от 37 до 43 градуса в Скопие. В следобедните часове на изолирани места с по-голяма вероятност в източните райони ще превали и прегърми. И у нас и в сряда времето ще се задържи слънчево и много горещо, но през следващите дни се очаква постепенно захлаждане. Ще има и валежи на повече места и по-интензивни в петък и в събота. А с предстоящото, макар и слабо захлаждане, както и с очакваните валежи, ще намалее и рискът от пожари, който до четвъртък в почти цялата страна ще остане много висок и екстремален. Областите в оранжево и в червено, което виждате на картата. Такава е прогнозата за времето. Сега денят започва с Хриси и с Мони продължава. Вижте какво ще следва.